Здравейте, хора! Казвам се Гергана и се включвам за малко. Днес е 5 декември и точно след една седмица летиме за много вълнуваща ваканция, семейна, на топло. Времето тук е доста хладно, но ще се пренесем директно на Карибите. Мале, чувствам се нелепо. Това мой глас ли е? О, Боже! Неделя сутрин е, правиме си мекички за закуска и малкият ни син отива на турнир по футбол. Все още е неделя, почти обяд. Правиме една бърза лещичка. Дари е на турнир по футбол. Вече са минали 2 мача. Първият завърши 6-3 и моето момче вкара всичките 6 гола. Вторият матч завърши 7-6. Отново всички голове са за Дари. И мама е много щастлива. Вечерята е готова. Гирос със сос от манатарки. Вкусно мирише. И каламари. Здравейте, днес е понеделник. За мен е почивен ден. И смятам да отида на един тай масаж, тъй като много ме боли дясното рамо, ръката, плешката. И ще ми наместят чакрите, за да съм свежа като репичка за пътуването. Ваучер беше подарък за друг човек, но няма да бъде ползван по незнайни причини. И аз ще се възползвам. Май съм прекалила с грима, но след това може да отидем някъде да вечеряме. За какво си гримирах толкова? Ще направя включване от студиото за масаж, ако е удобно да се снима. И после ще ви разкажа за опашката, тъй като на тайландката най-вероятно ще й пречи. А пък и на мен ще ми е по-удобно без нея. Хайде да тръгваме. Забравих да ви споделя от деве за вчерашния турнир на малкия ми син. Моето момче вкара 16 гола за всичките мачове и съответно ме направи най-гордата и щастлива майка на света. Мамо, гордея се с теб. Наистина, такова постижение кара родителите да се чувстват изключително горди със своите деца и няма друго нещо, което да те кара да се чувстваш по този начин. И ето за такива мигове си заслужава да живееме. Обичам те, мамо. Днес трябва да оправиме багажа, тъй като следващите дни аз съм на работа до късно, до 9 часа и няма да имам време. Затова днес ще стегнем куфарите и вече имаме спречквания за багажа. Помолих ги да си вземат по 2-3 дрежки, за да мога да си взема всички рокли, защото компромис с роклите не правя, но никой не беше доволен. И ще видим до вечера дали ще стигнем до консенсус. Относно роклите, в крайен случай си измислих вариант да облека 7-8 ката рокли върху мен, но се замислям на летището как ли ще реагират. Дали няма да ме върнат? Май ще е най-добре децата да си облекат всички дрехи. С които ще пътуват и ще има място за роклите. Едва ли ще разделят децата от родителите си, не би трябвало тях да върнат. Май ще е по-добрия вариант от аз с 10 ката рокли. Все пак са деца. Май ще ни се размине вечерята навън, но обещахме на децата да им вземем бургери и суши от Хепи и съм се запътила натам. След това е моя час за масаж.
И очаквайте включване. Изненада! Исках в дома, но нямаха свободен час за този ден. И затова записахме тук. Да, избрах си аромат жасмин, нали? Добре. И какво казвате? Може да си изберете също някъде, ако искате да ви се наблегне по време на масажа? Ми на гърба. А някъде да се избегне? Не. Добре. Имате още няколко минутки и терапевтката от тук ще дойде да ви вземе. Добре. I tell her to speak up, tell her to shout out, talk a bit louder, be a bit prouder, tell her she's beautiful. Стопо гърба. Ми натрива краката. Музиката е много приятна. Дали харесва педикюра ми? Нищо не казва. Вметна, само да вметна, че може и за двойки. Има 2 легла. И изненада. Тя и той. Ден преди заминаването установихме, че не може да пътуваме с 4 малки куфара и с един голям. Ръчния багаж може да вземем 4 раници. И се наложи да доплатиме за още един голям куфар, тъй като няма как да стане. И до вечера ще се наложи да пререждам целия багаж. Гейтът е отворен и ще изчакаме да мине опашката. Автобусите са тук. Имахме и приключения с багажа, но ще ви разкажа по-натам.
Вече сме в Мадрид на летището. Чакаме автобусчето към хотела. Дари, кажи здрасти. Вече сме в Испания. Това ни е хотела. Тук ще нощуваме. Хапнахме и сега ще ходим до супермаркета да си вземем нещо сладко и да разгледаме. Добро утро! Още сме в Мадрид. Аз пия кафенце и се подготвяме. Ще дойде един юбер да ни вземе. Ще ходим на Сантьяго Бернабеу и след това в 3 часа ни е полет за Карибите. Оп, ето е стаята. Дойде юбера, който ще ни закара до Сантьяго Бернабеу и след това ще ни вземе. Вече сме на Сантьяго Бернабеу. Ето го отвън. Девет часа ни е часа, сега ще влезнем и ще снимаме и отвътре. Току-що се чекирахме, взехме си борни карти за Доминикана. Излезнах да пуша една цигара, тъй като отиваме на влакчето, за да стигнем до скенерите и до гейта ни. Около 20 минути ще ни отнеме с влакчето. Пътуването, летището е огромно, но всичко мина гладко, поне сега. От стадиона тръгнахме отново с Юбер, който ни чакаше там. Закара ни до хотела, взехме багажа и след това ни докара тук до летището. Оказа се, че сега втория полет, който е от Мадрид до Доминикана, е 9 часа и 20 минути.
Бяхме малко изненадани, тъй като мислехме, че е 6 часа, но ще падне голямо спане. Малко кадри от летището. Пускам. Доста хора, доста кишета. Но ние оставихме вече големите куфари. И сега да си намеря моите дечица. Мамо, какъв ни номер? На гейта сме вече. Мамо. И чакаме да се качим къде? На големия самолет или автобус или на какво? На големия самолет. Там някъде вънка. Не се вижда. И ни чака много път. Мамо. Да, Колко часа? 9 часа. 9 часа плюс 15 минути. Искаш ли нещо да кажеш за влога? Не. Кажи впечатленията ти от Сантьяго Бернабео, от стадиона. Хареса ли ти? Да, Да, много. много. Пожелавам ти някой ден да играеш там. Аз пък не искам. Защо? Така, Аз ще седа долу на скамейката. И ще викам Дари, Дари. Дарко Игнатов. Звучи ми добре за голям футболист. означава, че съм вкарал 16 гола. Означава, че може да бъдеш много добър. На летището в Пунта Кана сме. Чакаме да си вземем куфарите. Дойдохме в хотела в Пунта Кана. Рецепцията, да се настаним и да хапваме. Сега ще ви покажа гледката. Само да стигна. До сега правихме снимки
почистват басейна. Отзад в далечината се вижда плажа. Ето тук отзад ни е ресторанта, където хапваме. Вечери сме на мексикански, по-скоро бразилски ресторант. Ще кажем впечатления. Даже може да се включим. Дари ще яде маракуя. Да, без да направи нито една муцунка. Дари стой. Приготви се. Давам ти голям залък. По принцип е много кисело. Глътна ли го? А? Браво, издържа тест. Печелиш 3 топки сладолет. Маракуята на Стилян. Без физиономи и ще печелиш награда. Вкусно ли? Кисело ли? Но много ли? Като лимон. Спечели колко? 3 киндера. Току-що си купихме пури от един човек на плажа и го питах да намери жена, която плете плитки. И човека много бързо се отзова, изпрати ни тази дама. И сега тя се обади за подкрепа, ще дойдат още жени и ще ми направят плитки на плажа. После ще се включа с резултата. Успяхме да се спазариме българска работа. Плитките струваха $250, тя склони на 160. Ще видим дали ще се заслужава. Дойде още една жена. My vlog. Намазаха ме с вакса. Тук постоянно минават пури, бурети, плитки, екскурзии. Всичко има. Нормално, все пак. Да видим колко време ще й отнеме. Утре имаме екскурзия на остров Саона. Ще се включим и оттам ще снимаме. Забравих да кажа, вчера бяхме на бразилски ресторант. Но не снима. Бяхме изморени. На бразилския ресторант беше интересно. Мислехме, че няма да успеем да се наядем като хората. Ще се наложи да ходиме в нашия ресторант. Но честно казано, доста добре похапнахме. Но едва ли бихме повторили. Беше интересно, колкото да опитаме. Днес ще ходим на мексикански, не знам дали казах. Мисля да снимам вече оттам. Днес ни е втория ден. Реално ще ни е трета нощувка. Утре сме на остров Саона, както казах. Утре е вторник. В сряда сме на едно бяло парти. Ще се включим и оттам. Всички ще сме облечени в бяло. А в петък предстои най-вълнуващата екскурзия за мен. Среща с делфинчетата.
И ще бъде много интересно, но не знам дали ще мога да снимам, защото ни казаха, че това е техния бизнес и не дава да се правят снимки. И най-вероятно след това ще си купим снимките от тях и ще кача снимки. Много се вълнувам. Много искам да плувам с делфинчета. Да целуна делфинче. Много ги обичам. Чувствам се като принцеса. Как плете жената бързо. Вау! Оказа се, че тук не може да се ползват нашите сешуари преси. И така ще се улесня. Жените казаха, че няма проблем, може да се къпа нормално, но няма да ми се налага след това да ползвам сешуари, тъй като може да изгоря моя сешуар. И смятам, че си улеснявам доста неща. Ползвам и ръката за закачалка, да има по-удобно. Купихме си доста пури. За няколко години напред ще видим как ще ги съхраняваме. Може би ще трябва да си купим и кутия. Процесът продължава. Работят усилено моите фризьорки. Плажни. Човекът с пурите подари на мен една кутийка дамски пури на черешка. После ще ги пробвам. Ще кажа впечатления. Те всъщност са половината взехме доминикански пури, половината са кубински и предполагам, че си заслужава наистина. Той всъщност отвори, отряза една пура и ни почерпи да пробваме. И всъщност така ни зариби. Горят с запалка краищата. На финала сме. Okay, thank you so much. Отиваме на мексикански ресторант. Дойдохме на мексиканския ресторант. Добро утро, 6:30 е. Ние отиваме на закуска, защото
7:15, трябва да сме на рецепцията. Ще ходим до остров Саона. Ще е тъмно. Красота. Отиваме с автобусче, може би 30-40 минути. И след това с катамаран до един от най-хубавите острови. Там ще спрем на лагуната, ще правим плаж, барбекю ще има, на острова няма ток и така ще бъде много интересно. В автобуса сме, пътуваме за Саона. Малко местни пътища. Се прехвърляме на катамарана. Как ще стане, много е интересно. Хапнахме на остров Саона. Сега ще отидем във водата. Красиво е, но беше много пътя с автобуса. Над 2 часа ходихме до други хотели да събираме други хора за острова. И за мен това беше изгубено време. След това на лагуната спирахме. Ние с големият ми син не се къпахме. Малкият ми син и баща му се къпаха. Водата беше много хубава, действително. Кристална, като на Малдивите. Но като цяло времето за плаж на самия остров е много малко. Час и половина може би. Защото ни отне време и докато хапнем. Но това е положението. Тук отново ни нападнаха за пури, шапки, масажи. Може би дойдоха 5 жени. Аз вече с отекчение им казвах, че не искам. Взехме си шапки от палми. От кокосова палма. Човека ги продаваше за $20 едната, накрая склони на $10 за 2.
И то защото децата искаха. Не, че ни трябва. Те сигурно ще овекнат. Но да има. Наистина плажа е хубав. Много хубав. Много палми. Красота. Тук сме на сянка под палмичките. Няма никакви чадъри. Току-що бяхме във водата. Има доста големи вълни и ни заляха с големия ми син и бързо привърши нашето къпане. Нагълтахме с вода, но водата е чай. Много е хубава, приятна, чиста. Няма да имаме време за второ къпане, но и на това сме доволни. Беше много яко. Сега на връщане мисля, че ще сме с спидболт и прибирането ни ще е доста екстремно. Минават няколко такива лодки бързи. Всички са с жилетки и ми струва, че много пръска вода в лодката. Ще бъде доста интересно. Най-вероятно няма да мога да снимам, но после ще ви кажа. Забравих да кажа за лобстера и скаридите. Бяха много вкусни. И като че ли лобстера тук в Доминикана ни хареса доста повече от този на Малдивите. На Малдивите като че ли беше презготвен, беше по-жилав, а този тук беше много крехък и определено на мен ми хареса повече. Ще останем на детския басейн, тъй като 3 часа и 15 минути трябва да бъдем на рецепцията, защото ще ни водят на бял парти. И аз съм се облякла подобаващо за бял парти. Ще направим включване. Нямам идея какво ни предстои. На някакъв бич бар. Има някаква лука във водата. Предполагам, ще станат хубави снимки. И ще видим по-късно. Пристигнахме на бялото парти.
Дойдохме на италиански ресторант. Обстановката. Смеят ми се. Бях малко на шопинг. Имам си гердан от децата, от корали и гривна. За нея не знам повече подробности. Сега снимам хапването и ще кажем впечатление. Приключихме с италианската вечеря, но не снимах, защото бяхме много гладни и не остана време, но беше много вкусно и от сега до сега италианския ресторант получава най-много точки от нас, тъй като всичко беше много вкусно. За разлика от бразилския и мексиканския. Имаме още японски и доминикански. Дано да снимам, да не сме чак толкова гладни. Включвам се да ви покажа нашата вила. Среща. Така изглежда. Ние сме на втория етаж. Това е медицинския екип. На това му се казва бразилско дупе. Ако не сте виждали. Това беше шега. Случайно го заснех. Исках парзалката да снимам, но той беше там. Добро утро. Отиваме на закуска. Искам да ви покажа из хотела си се разхождат плавничета съвсем свободно. Ресторанта има много интересно дърво с някакви плодове, но не знам какви са. Първо мислех, че е манго, но не е манго. Са доста големи. Сега ще ви заведа на закуска. Оля! Ето закуската. Тук са разни салатки, крема с сирене, няколко вида. Шунки. Някакъв зелен портокал. Вчера го опитах. Правят сандвичи на плод. Ще си вземем от бананчетата. Тези са мини. Тук са вината. И тук е хляба и тестените закуски. Тук има круасанчета.
ще се слагам, защото вече съм гладна. Здравейте! Днес е четвъртък и дойдохме на плажа. През нощта доста е валяло и в момента са излезнали доста големи вълни и водорасли съответно. И най-вероятно няма да влезнем в морето. Ще се местим на басейна след малко, тъй като децата не искат. Доста мръсно изглежда, сега ще ви покажа. И днес ще отпадне плажът на морето. Отново на басейна. Много е красиво, но с тези вълни а това се оказа не медицинския екип, ами спасителя, който преди малко ми позволи да се кача и си направих няколко снимки. Беше много любезен. Тук ни казаха $1 е чудесен бакшиш, тъй като живеят много бедно хората. Мисля, че нормалната заплата е около 300, максимум $400. Най-добре са заплатени работниците в хотелите. И също така ни казаха, че един супервайзър в хотел взима най-много пари $500. И $1 е доста добър бакшиш за тях, което за нашата бедна държава $1 или $1, ако видят сервичорите, може би ще ни се изсмеят. Но тук наистина много се радват, което е доста жалко, тъй като наистина са много бедни. I don't want no scrubs, a girl that can't get no love from me. Sitting in the passenger side of our best friend's ride, try to holler at me. Baby girl, you stay on my mind, fulfill my fantasies. Tell me how you feel, I think about you all the time. I see you in my dreams. Дойдох на басейна да запазя места. Имам си цветенце. Ето тук е шаха. Морето е отсреща. Доста близко ни е, но както казах, едва ли ще се къпем днеска. Ето там има едни шатри, но най-вероятно са VIP. Някои хора имат гривни, различен цвят от нашите. Не знам как са се здобили с тях. Нас никой не ни е питал. И най-вероятно е за тях. Истинска доминиканка. Красота. Толкова много палми има тук. Високи при това. Сутрин минава един човек и събира падналите кокоси. Ние вчера на бялото парти си намерихме няколко. Всъщност нашите приятели българи намериха доста и ни дадоха и на нас. Те смятат да си ги пренесат за България. Ние едва ли ще имаме място в багажа. Най-вероятно да го изпием и да го изядем. Човека бере кокоси. Hey buddy, smile.
Опа! И реже палмата. Стени въжето е вързано. Там е автобуса, отиваме на делфините и ще видим какво може да снимаме оттам. Ето с това камионче ще ходим. Имаме инструкции какво ни предстои. Esperemos que disfruta del encuentro con nuestra fascinante familia de delfines. In order to ensure your safety and the Току-що ни казаха, че чакаме да спре дъжда и ще тръгваме. Отиваме на лодките, вече се качваме. Спря дъжда. И ще ни карат към делфинчетата. Видяхме ги вече, скачат делфините. Оп! Да. Оп! Какво му трябва на едно дете? Очите да светят и някой да ги види. А тя е всичко. Тук има езерце. И там е фламингото. Патици. Сега ще отидем по-близо до фламингото. Това е пържения сладолед. Сега ще видим.
Много е вкусен. Прибрахме се от японския ресторант и наистина се оказа най-добрия от всички, които посетихме. The best of the best. Освен, че всичко беше много вкусно, направиха и страхотно шоу и беше голямо забавление за всички ни. Децата много се смяха, хапнахме добре всички, не се наложи да ходиме в нашия ресторант, след това да си дояждаме и дори мислим да го посетим още един път, тъй като имаме още 3 нощувки, 2 всъщност, но имаме време за още едно посещение. Дойдохме на бара, нещо пробваме тук хапването. Малко да разнообразим, защото май ни омръзна едно и също. И ще видим. Дано да има нещо вкусно. Ще е още един търговец. Сега ще видим цените. $18 карата злато. Едва ли. Мина Доминиканския пазар. Взех няколко сета. Ето е бухалчета. Морско колче. Това е доминикански камък. Взех си едно мохито. Това сигурно ми е четвъртото, откакто сме тук. Не за деня, естествено. Откакто сме тук. Аз не пия много алкохол. Но честно казано, така на плажа, доста свежичко. Слънцето се скри, в момента има облаци. Но тук е така бързо се променя времето. Най-вероятно след малко пак ще се покажа. Децата хапват на бич бара. Тук е доста удобно, тъй като е много близо до нас. И дори сами могат да отидат, слагат си, хапват си, поръчват си на бара. И е доста удобно за нас. И като цяло за семейства с деца, който иска се къпе в морето, който иска там в басейна. Всичко е около нас. Човека с папагалчето. С кой... Даже май с двете. Двата папагала, с които се снимахме втория ден. Не знам дали ви казах. Ние си правихме снимки на плажа и той дойде, вежливо ни даде папагалите и започна да ни снима с моя телефон. И ние супер много се изкефихме, направи ни добро впечатление колко е отзивчив. И накрая на фотосесията ни каза, че му дължима $80 за това, че ни е снимал с моя телефон. И естествено вече видяхме за какво става въпрос. Те като видят чужденци и се опитват да вземат максимума от всички. И накрая мисля, че им дадахме $25, тъй като $80 за снимки с моя телефон смятам, че е безумно. Но те склониха и се тръгнаха, не знам дали доволни, но в крайна сметка за 5 минути работа снимки мисля, че им е добра надница. Като си има в предвид техните заплати тук, смятам, че това е добра сума. Днес ни е предпоследния ден. Дойдохме на
морето. Доста е бурно, но все пак за чао да му кажем. Въпреки че утре целият ден ни е заплаш, тъй като 5:30 ще тръгнем от хотела и целият ден смятаме да го ползваме за плаж. За съжаление, приключи нашето приключение. Не ни се тръгва. Всъщност на децата им се тръгва, защото им е мъчно за баба им и дядо им. Но беше едно страхотно преживяване и като всичко хубаво си има начало и край. И нашия край дойде. Днес сме на китайски ресторант. Чак от 9 часа, нямаше места по-рано. Искахме да отидем на японския пак, но за съжаление нямаше места и ще го оставим за някой друг път, ако се завърнем тук. Цяла нощ валя дъжд, доста силен и пороен. И сега все още е леко облачно. Подухва. Но това е добре за нас, тъй като не ни е топло. В 10 часа водава доста слънчево, така че ще успеем и да се втечем. Въпреки че хванахме доста добро денче, не се оплаквам. С продуктите на Coco Solis се добива шоколадов ден. Утре е моят рожден ден, в деня на пътуването ни, но целият ден ще сме тук, така че ще направим един празничен обяд и едва след обяда ще пътуваме. Дори полета ни е от 9:15, мисля, така че ще си го прекараме в Пунта Кана рождения ми ден. На 24-ти ще се приберем в България късно вечерта, 11:15, мисля. Ето го слънцето. И загрява. Доста е приятно, защото пече слънце, пък подухва вятър и е поносимо да се седи на плажа. Не е някаква адска жега. Аз ще си допия кафето и след това ще се попека, защото слънцето се показва. Много ще ми липсва тази красота. Между другото, 10 дни стигнаха ни този път, защото на Малдивите бяхме за 7 дни и тъй като изпуснахме полета, всъщност ни останаха 6 дни, които бяха изключително малко, но сега за 10 дни аз смятам, че се насладихме максимално. Ходихме и на няколко екскурзии, разнообразихме се и от сега нататък така ще процедираме 10 дни, за да може да вземем максимума от даденото място. Много интересни масички има и диванчета. Тук ни е бич бара. Абсолютно всичко е безплатно. А там отзад, зад мен, има и хапване. Отворено е, мисля, от 10 до късен след обяд. После може да снимам какво има. А също така имаме и един бич бар, който е отворен 24 часа, така че някой дори да огладнее през нощта, има опция къде да хапне. Ето го бурното море.
Не зная всъщност дали ще се къпа в морето и днес, тъй като ме обливат вълните, обръщат ме и не знам дали искам да си причина това приключение. Но басейна е тук отзад, зад нас. Така че най-вероятно аз ще се къпя в басейна. Ето и дрехи продават на закачалка. Наистина всичко има. Доста силен вятър задуха и идват някакви много тъмни облаци, но пък водата изглежда много красива. Дали се вижда? Може би ще дали се. Здравейте! В България вече е 23 декември, моят рожден ден. И тъй като днес ни е последната нощувка, сега ще излезнем да празнуваме по българско време. Ще ходим до бич бара да пием по едно питие и след това от 9 часа имаме резервация в китайския ресторант. Ще направя включване и оттам. Сложих си една синя рокля, доста бляскава, и я съчетах с бижутата, които днес купихме. Това е единия сет, синьо сърчице с доминикански камък. Гривната също е с сини сърца, но нямаше обици сини сърца и си взех костенурки. Но пък малко по-различно. Тъй като беше доста скучно на бич бара, само разгледахме и дойдохме пред китайския ресторант. Сега ще проверим, ако някой не е дошъл на своята резервация, да влезнем по-рано. Ако не, ще пием по нещо тук от този бар и ще изчакаме да стане 9 часа. Оказва се, че китайския ресторант е на едно с японския. Ето вече сме били. Просто е в другата част на залата. И сега ще видим какво ни очаква. Отиваме да си стягаме багажа. Сега закусихме. Аз пия кафе. Забравих да кажа вчера за китайския ресторант, че успяхме да влезнем по-рано, тъй като сервитьорите си спомняха за нас и ни уредиха маса половин час по-рано и не чакахме много, бяхме доволни. Сега ще оправим багажа и ще отидем на плаж, тъй като 5:20 едва ще ни вземат с бушчето и ще ни карат към летището. И така. Оставихме багажа на рецепцията и сега чакаме влакчето да ни върне обратно на басейна. Но вижте, толкова ще ми липсва. Красота. Сега отново в реалността. Работа до следващата ваканция. Ето го. Ето с това се придвижвахме през цялото време, тъй като площта на хотела е огромна. Той е на отделни вили, барове, ресторанти и с децата сложна работа пеша. И така се придвижвахме през цялото време.
Днес е моят рожден ден. Станах вече официално леля на 40, но по душа съм си 20 годишна момиченце. Вече сме на рецепцията. Багажа сме го приготвили там по-надолу. Махнаха ни гривните. И чакаме след около половин час ще дойде мъжчето да ни вземе. Имаме може би около час до летището. Път. Vamos do céu. Verno si е. Доста удобни седелки изглеждат. Ела тук, мама. След малко подтегляме. Толкова луксозен автобус не съм се возила. Има дори плазма. И е доста голяма. Седелките имат за краката. Копчета и за облекалката. Може да си полегнем. Е много яко. По-удобно с самолета. На летището в Пунта Кана сме. Сега ще минаваме скенерите. Ето как съкращаваме пътя. Единия куфар ни беше с 4 кг повече, но минахме метър. Сега ще видим тук. Моята част. Сега ще разглеждам. И не само.